За главето на тая книга. Хроматизото калоке. Браво, моето момче. Сега тук долу. Тука? Къде? Е тука. Жалко пес. Мета Ирак. Мета Перактерия. Перактерия. Я е долу тука. Тука долу. Къде? Ето аз. Калокери ме тин дора. Браво, моето момче. Земя е тука. Е тука. Тука горе. Тука. Ето къде го прочети. Яко пес. Браво, моето момче. Ето тука горе. Ето тука. Пехнидия трябва да е, пехнидия трябва да е. Само че са го объркали нещо. Друго? Харесва ли там друго нещо? Я някой друга книжка? Задора, Задора, я обърни. Задора прочети, какво е това? Това това. Блок че ли е това, бе? Да, не, бе, не, бе, блок. Да, блокче, блокче. Приказките. Айде ще отидем пак да потърсим приказките. Долу. Давай. Ана, пред мене, пред мене тръгвай. Пред мене тръгвай.